Cristi. Čakaj se. Čakaj se, Cristi ću da ću. Cristi, sam ću ti što gore, hajde da ti da ću da posto. Até essa pausa. Cristi. Видите? Да. На тебе. Добре. Ето къде ще го ставим. Добре. Дай сега нагоре, само нагоре да видиш. Тун. Почти тау, тау, бау, бау, бау. Аз ма остане май. Няма да отида, Па. Ама някак. Хайде, Cristi, давай. Нагоре. Ала, бала. Валя, аз едно миш на пуканки. Да, взема. Айде, бите още едно. Още едно. Пали. Айде. Кое е това? Пак също, така да го нагоре. Айде, Cristi, давай. Давай с баба. Ето. Бум. Моето малко не ще се едно. Айде, Cristi. Оу! Я. Ту. Бум. Иде. Да. Няма тега съм. Аз тя съм полека с колата, иначе. Да, нека посъпа. Нека се запали да видим кой ще купи днеска. Айде, Тя държа здраво. Те, стига толкова за мен. Сега, не ще ти плачете. Не, това миш на пуканки. Окото ми. Ау! Там гърме. Не. Cristi, Аз пък... Cristi, да запалим това. Не, това ще седим. Cristi, не сега. Това тази кола е едно запалена, човек. О. Айде, Cristi, вие го става. Гледай. Това е много